още повече, че това, което доста според мен точно колегата Драги Георгиев определи като силен македонски политически идентитет или идентичност на Гоце Делчев, намира достатъчно много основания в историческата документация да говорим за подобно нещо. Достатъчно е само да погледнем печата на вътрешната организация, където тук трябва да кажем, че тези така страни са обикновено и потулвани в нашата историография, не се говори много за тях, как в определени моменти представители на вътрешната организация или така наречените централисти или членовете на ТМОРО, ВМОРО и така нататък настояват за самостоятелност на движението, застъпват се за дистанцираност както от Белград и от Атина, така и от София, открито говорят за бъдещата автономия на Македония като за една своеобразна държавица, държавичка и така нататък, като в същото време на момент и изрично се противопоставят на проектите за Велика Сърбия, Велика Гърция, но и за Велика България или Сан-Стефанска България. Гоце Делчев, Яне Сандански, изобщо тази група, част ли са от идеологията на противопоставяне на Велика Сърбия, Гърция и България? В немалка степен да, и тук специално когато говорим за Гоце Делчев, нека да не забравяме, че той гласува доверие на българин от Чирпан, какъвто е Пейо Яворов, да договаря за пропагандата, за печата на вътрешната организация и много от материалите, които са с подобна насоченост, дори са писани и от самия Пейо Яворов. Да не говорим за неговото пресмъртно писмо. Материали с насоченост срещу Велика България, Велика Сърбия, Велика Гърция. Да, материали, които търсят самостоятелност на организацията и зачитането и като един самостоятелен политически фактор. Това няма как да бъде скрито. Предсмъртното писмо? Предсмъртното писмо преди втория опит за самоубийство, което той пише до Тодор Александров, там той говори за България от една страна и за Македония от друга страна, не като два различни народа. За кого говорим? За Пейо Яворов. Пейо Яворов, Пейо Яворов пише на Тодор Александров от една страна за България, от друга страна за Македония и накрая завършва предай на Македония, в скоби аз се считам за нейн, че нейният син умря в свободна България, жертва на една клевета. Тоест, виждаме, че дори един българин от Чирпан, който не е роден в Македония, бидейки част от организацията, социализирал се с организацията, живял с каузата на организацията, бил съратник на Гоце Делчев и при него има това, за което говори Драги Георгиев, силен, ясно изразен македонски политически идентитет,